Grupul Целта на това мероприятие е във връзка с разселване, развиващи, подпомагане на природата за разселване, развиващи на дивеч. Ние имаме една национална програма, именно която развиваше държавна национална програма, която е за разселване на дивеч. Но средствата, които се изразходват, се изразходват от нашите членовете на развиващи на сдруженията по принцип. Всяка една дружинка, ловна дружинка, разполага с определен капитал, именно развиващи за подхранване, поддържане на хранителната база и най-важното, което е за разселване, подпомагане развиващи на природата. В последните години, моето наблюдение, което показвате, като аз съм 30 години служител, бях служител до нова година, показва ви, че природата не може вече да дава от това, което имаме ние нужда, ако ние помогнем различни ние. А ние като и помагаме, си помагаме и на себе си. Сега в момента ловна дружинка Септември, аз като нейн председател на дружинка Септември, ние разполагаме с един сериозен капитал, който капитал развиваше, единственото можем да го използваме за подхранване на дивеч, който е в природата и съответно за разселване на такъв дивеч. Тази година дружинката е планувала да разселим 105 полудива зеленоглавка патица и както в момента развиваше, ние ги поставихме в едни прекрасни водоеми тук, които ги имаме на територията развиваше на дружинката. Аз съм сигурен и съм убеден, че и за бъдеще ние ще продължим тази кампания, развиваше за разселване на дивеч. До година мислим да вземем малко повече бройки, развиваше от яйвите, защото нашата територия, на територията на дружинката, единственият дивеч, развиваше, който има местообитание за него, това са полудивата патица и съответно развиваше яйвицата за пазани. Не можем да говорим, нямаме такива местообитания за пазани. И мисля, че ще наблегнем именно на това, както сме наблегали последните, може би, 30 години, откакто аз съм служител.